това е Фокси, аз съм Чика. Шегувам се, това е TVX37, аз съм Билтин. И днеска отново сме в нашият любим Warmax. Йо. А това е Фокси. Аз съм Чика. Не, не сме, наистина. Играхме като тях. Да. О, я виж това, сега ще се самоубия, защото искам да си направя скинът. Е, сега ще пуснем. Ето ни пак. И не съм пингвинче. Пингвин. А? Е, той е глупав, обаче аз няма да го си. Защото ради... А! Вижте какъв... Вижте какъв крокодил, между другото. Той е доста голям! Уау, как не се пусна първо в него. О, аз съм съчивца! Както този е на нас. А, какво? Медионг. А, днеска съм много зле. Тати Пау. Тама Мая Мая Уеп! Мога да бъда хакер. А, има един биг нуб. На пето място. А има един плеер на второ. И защо точно играч? Ми така иска. Ми да, този иска. Този искал да бъде играч, да се казва. Еми... Окей. Както ще да се кръсти. Ако ще да се кръсти... Не казвайте. Да. Че ще спра да снимам с теб. Знаете, ако ще, какво да се такова... Една вещица...